Когато 6 години в затвора бележат и тялото, и душата ти. Когато няма къде да живееш, няма с кого да живееш. Когато не вярваш на никого. Когато разбереш, че си предаден от най-близкия. Когато се ражда приятелство там, където не очакваш. Между подлостта и любовта. Стим Рот, Джейвс Русо и Дебора Кара Ънгър във филма «Няма път назад» по военния телевизионен канал. Don't hide him! He didn't do nothing!